Благодарим ти, Веси. Сега, тази година един млад гайдар завладя сърцата на всички зрители и грабна титлата в шоуто «България търси талант». Това е 7-годишният Стефан Иванов. Той плени с харизма и очарование и талант публиката. Дори професор Тодор Кантарджиев пожела да взема урок по гайда от него. Как се развива животът на първолака след големия успех и славата, ще разберем от самия него и неговото семейство, но преди всичко да видим каква музикална изненада ни е подготвил Стефчо. Стефчо, ти си! Браво, Стеф, заповядай, миличек, ела при нас бързо. Семейство Иванови. Семейство Иванови, честита Коледа, да сте ми живи и здрави, щастливи, с късмет, музиката да бъде с вас. Стефо... Джингъл Белс в изпълнение на гайда, до сега не бяхме чували. Да, заповядай, Стеф. Много си добър, какво става, Стеф, с тебе? Имам много участие. Имаш много участие. Докоснахме го до всички хора, които общо взето искаха да го видят и наистина да усетят този малък талант на живо, да го пипнат и така много... А как, предполагам, че си задавате въпроса, коя е полезната доза, така че в един момент да няма обратен ефект за самия него? За момента няма смисъл в него и аз не мога да си обясна. Минава дадено събитие, участие, събори, къде ли не бяхме и на другия ден той вече го е забравил. И примерно след една-две седмици го питам, ти помниш ли къде бяхме, какво правихме? Не. Нали, смисъл... Имам домашно по български, трябва да пиша една страница чингелчета. По-скоро, нали, такива вече негови интересни занимания в училище, нали, тези ги помни. Какво правите в училище, което ти е интересно? Математика. Какво смятате сега по математика? Задачите. Задачи какво? В смисъл, примерно 9 плюс 7, учили ли сте или още е рано? Не сме го учили. Как си преговори? 4 плюс 5? Това сте го учили, нали? Да. Колко е? 9. Браво, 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 точно така. И добре, и в училище те сега ти харесва. Ние помним една история, в която в музикалното не те приеха. Тогава ти написаха двойка. Баща ти беше много ядосан. И ние. Обаче какво се оказа сега? Какъв е твой коментар? Какво казваш сега, че си в другото училище, не в музикално? Ми, много е хубаво в другото училище. И да не се ядосваме за музикално? Да. А вие спряхте да се ядосвате? Еми, да, общо взето така е било описано, така стана и виждаме, нали, положителния ефект от това нещо, защото той се чувства добре в училището, в което учи, защото там са повечето му приятели. У вас моменти на тишина, предполагам, няма. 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 Добре, всъщност и малката изпълнителка и тя се включва в музикалната програма. Да, Гергана Маргери. Дори съм да бъде певица, още докато бях бременна с нея. Пусти спокойно да се движи, не и се притеснява. Да. Но така изяви желание да свири на тъпан, слушайки Стефчо с гайдата. Така, ето, тя отива да си вземе тъпана, Гери, сега. Но има и певчески наклонности, има. Не е само тъпана. Маля, тъпан и гайда, класика в жанра с това. Да, ние сме оркестър. Ах, Гери, това си сладка, след малко ще ни посвириш и ти. Добре, и всъщност, вие, предполагам, ви отнема много, разбира се, усилия, време, ресурси и така, за да може децата да постоянно да са в кондиция. Общо взето, единственият свободен, спокоен ден е сряда. Този ли се пада? Ами да, понеделник, вторник винаги има уроци по тъпан, по гайда, вече и по пиано. Как е състоянието? Така че... Добре, съспя. Какво ти харесва? Да, много ми харесва. Кажи какъв подарък получи за седмия си рожден ден? Той вече станала 7. Синтезатор. Синтезатор? Да. Синтезатор. А ти можеш ли да свириш поне малко на него? Или сега те първо се учиш? Мога. Можеш? Браво! А, Стефане, каква е разликата между гайдата и синтезатора? Говоря ти във вълне, в усещането в тебе. Например, пианото, що ти харесва? Защото има много клавиши.
А и може да произвеждаш много музика, да казвам. Да. А, малката Гери заби леко на тъпана. Твоята страст към влаковете, ти каза, че си продължава. Да. Успяли сте да направите едно пътуване, което предполагам се помни. Осъществихме детската му така мечта. Mm-hmm. Качихме го на влак. Истински. На 1 юни имаше от Централна гара тук в София до Банкя. И там успяхме да го качиме. Свири във влакчето, беше еуфория, машиниста му се радва. Направихме и други такива, пак между няколко гари пътешествия с влак. И как е, Стеф, човече, в истинския влак? Много добре. Много добре, искаш още? Той си ги обича влакчетата. Колекционерската ти страст продължава, нали? Да, продължаваме всички. Който каквото и да му подари, има част от нещо да бъде влакче. Сглобяваме линии вкъщи, разваля, малката обича да разваля. Малкия да ги строи наново. Ето и наградата, разбира се, призвата България тъй страна. Питаме какво стана с голямата награда от 50 000 лева. Изхарчихте ли си я? Все още нищо. Мисля, направихме такъв лек празник, отпразнувахме победа, съчетахме го с кръщене на Стефчо, му направихме. Да бъде, нали, така запомнящо си и вълнуващо. Но като цяло, нали, все още нищо не сме. Да чакаме бъдещата проект, който да я... Добре, а очевидно Гери не може да чака повече и трябва да се излиза на сцената, така че ако искате за финала на днешния предиобед да... Видим какво семейен оркестър Иванови. Иванови. Семейен оркестър Иванови да ви положи да подари. Ние сме подготвили един малък подарък. Благодаря много. За нашите събития от изминалата година. О, браво. Благодаря. А какво ще ни изпълните сега? Освен, че е ясно кой на кой инструмент ще е. Какво ще изпълните? Кажете, че чу Иванови. Представи. Чакай, ти Гогерка. Една китка. Една китка. Добре, ние сме готови за вас. Песен и ръченица.